Добре, бе! Не, дял, нас там къде насен трегото се да снимаш. Айде. На две пъпки. Полека бе, много бързо караш. Ма тази година ти ги образи, затова ги режеш, нали? Това бабач бе. Дай тук, дай на другите. Викам обери ги ти, той ги образи, затова ги режи. Дай на една си старе. Всичките ще наснимава по-малко. Айде го на сух туря, сухите ги мащайря, чисти го. Айде. Не се дупете, снима късава. Той ще го уреже други. Той ще го мине други ден. Карай сабат нас, карай му сега. Сега нойцата слаба, айде. Приказки. Айде стига ни остана за другите, бе. Какво направи ти, бе? Той иска да... Гледай го какво направи. Всичко оряза. Дали аз го обра, трябва да го оряза. Иска па да го бере тази година. Обязателно. Айде. Така. Ай, тази са маща. Така. Две ли дял нас? За две. Сейчас трошиш тази нойче, не мога да се урежи. Така. Хаба нойчката, бе. За две дял нас. Айде по-лего да роди, че имам и новия смичките. Айде, хайрелия да. Перекет да има. Айде, така, снимай сега. Снимам, айде бат нас. На лозата. Така, опа! Отрежи две пръчки. Ай, Васко, вие сте по-големи. Айде, давай, аз съм зарязвал. Аз съм почнал от пути. Дай една сега, дай на стария волк. Тури в това. Тури в менчето. Така, отрежи още една. Сега това се режи на две пъпки тук. Така. Това съм маша, това го маха. Така. Чай, че нойцата, ако напана, ще да... Малко въртне така и. Германскава държи. Така, това. Отдолу да го реже. Там. Така. Това ще го махна. Така да се чисти. Чакай сега тук да направим работа. Те, виж колко са. 1, 2, 3, 4, 5. Тук ще направим. И другото го машеш. И там има... Това старото го мащам. Така. Ай тук сега. Това ще го махнеш. Телефон дрънкала. Ало! Това го мащам. Мащаш го. Разбрах, Борка, кажи. На две. Така. Тук е една пък. О, не, Боря, никой не иска. Така. Дай на малкия. Айде, Арлина! Айде бе. Айде, насе! Няма, аз ще снимам, няма. Снимай така как ще Чакай, полее тук. давай. Това китучи до година, тази година много да ражда. Айде, Арлина! Айде. Айде, бай, Василе. Щя да ви кажам, не. Бабач, колко дадаха тази година? Айде, Арлина! Айде, Георги, върти тук. Ама аз не мога да режа, бе, не де ма карате, бе. Не мой. Те ще го снима, това само снимките. Не, Ще видят това Варна и ще кажат то... през дедо ме деш ма видат. Пал часо. Това го майни се. Коя това? Виж, силно се пусти ги взимате. Така да се подвадява. Така. Аз го оставяме повече да ражда, дял нас. Нека. Айде, Арлина! Да, шяла киря, кой ще снима? Айде, новите да родят повече. Тодоро, кой му разбира на снимките, да върви. После го така върти зигне две пръчки. Да, седи, аз ще си. Айде да зафащат те десми ги да седи. Бабачи, мани пръста от дясната ръка, че камерата... Всичко гледам аз, мълчите. Мълчи, не мой гълчи. А нас по-бавно ти го срива като такова, полека. Ти нали ще го правиш после, Аха, тога го майне всичко ще го правубава. Още някакво тояга. Това цялото пищелче го майне. За това вика да... Ей, това го майни. Ама сега кое мащаш? Така. Долното го оставя. Така. Ама той един ке тук 50 майки му оставяме. Сега при това положение... Това положение, това трябва да са майни, това отдолу. Остана печки. Това е тия да остава. Не, трионче иска. Иска трионча. Остите ще ги оправям аз. Сега минете за резана, само вие сте добре. Айде, дайте му котлето да го фаним с котлето. Айде, после го паче ще оправя, айде. Айде, готово. Айде сега, пийте пълно вино. Мамка, гей, какво бъл снимка? Снимат всичко за да работя. Айде, пийте вино. Айде, дай с котлето, дайте. Всичко работя, гей. Котлето работя. Уреди, гей, госта. Дръжва. Арлия. Охо, гледай. Ох, лято! Това бат нас кака ужаднява. Оле, Ама умо. Айде къде им да те видим. Айде, готово. Кое?
Какво се сети, бе? Я вървиш, оле, май. Вас карава, айде, зареже, идвай тук. Айде, Арвида! То само това, което Георги, не ти е има отишlo от нагоре, такова, в слънце, виж това. Айде, моля се сега. Айде, моля Какво да се му сега. снима с котлето, ай. Не може се мръщи. Не може така, де. Ули, топли жухи бре. Така, Гочка, гледай в екраните.